Айде, господин полицай. Елате, ето ги, вижте. Не, ето, господин полицай. Идвайте, свидетелите тука! Всички свидетели тука! Всички тука, идвайте! Идвайте веднага! Ето, дай! Ето ги, господа. Третия къде? Избягай третия. Тук ли още? Господин полицай, третия тук, господин полицай. Господин полицай, третия. Господин полицай, има още един. Господин полицай. Има още един. Третия е вътре, да. Господин полицай, ще ви помолим да спрете. От медиите сме. Ще ви помолим да спрете и третия да си го съберете. Третия е вътре в момента. Не може да тримате. Виднете ли патрул? Идват ли? Момчета, що така правите? Никой не по-гласува. Не, ви станахте известни в цяла България. Гледате на 250 човека в момента на живо. Значи няма никакъв смисъл да се крите повече. Има свидетели. Господин полицай, кой е номер на секцията? 179. 179 училище. 179 секция. Но те от ромската махала не иска да дадат тук, сега бягат. Може да пъжите? Вие притеснявате хората. Искаш да ме нападаш нещо? Момченце, искаш да ме нападаш? Има спъваш. Спокойно. Агресират нещо, господин полицай, така ли трябва? Срещу журналисти. Ама защо да изчакаме? Ние искаме тук да ги проверите. Съм си на жандармерията! Давай жандармерията, вика всичките тук на тази секция. Митко, къде са? Вътре ли се крият? Тук ли сте, лопци? Тук ли сте? Браво! Браво, бе! Викай полицията, ето ги тук вашите тук. Елате, ще ни се криете, те полицайите дойдоха. Това ли беше? Това ли беше? Излизайте направо. Направо излизайте.